Здравейте, с анализа и коментара на новините. Ето какво ще видите днес в Още от деня. Защо растат заразените и какви мерки трябва да вземем срещу разпространението на вируса? Пулмолога е доцент Александър Симидчиев. Социалистите с ново ръководство. Какви са следващите им ходове? Ирена Анастасова, заместник-председател на БСП. Необходимо ли е да се затягат мерките заради коронавируса? Тук е пулмологът доктор Александър Симидчиев. Здравейте и добре дошъл. Добре много вечер. Притеснителни данни добре. За рязко покачване на заболелите. На какво се дължи? Виждаме в Китай, заради шестима заразени ще се тества цял един град от 9 милиона души. Да. Увеличената бройка на новозаразени, т.е. на тези, които дават положителни PCR тестове, беше заради това, че свързах много по-малки социални мрежи в една по-голяма социална мрежа, която има в повечето по-млади семейства, това е учениците. Когато те се върнаха в училище, това създаде един мост между различните по-малки социални мрежи и позволи вируса да се разпространява по-лесно в общността. Това, че голяма част от българите не спазват мерките, не слагат маски в градския транспорт, в големите магазини и в по-малките магазини, на това ли се дължи в голяма степен разпространението на вирус? Самото разпространение трябва да има възможност да премине вируса от заразен човек на такъв, който е възприемчив. И то се улеснява. Колкото повече, по-малко се носят предпазни средства, на колкото по-малка дистанция седиме, толкова по-лесно се пренаси от един човек на друг. Съчетанието на струпване на хора на едно място, съчетано с факта, че голям процент от тях не носят предпазни средства, е това, което позволява това разпространение. Колкото повече са заразените, толкова по-важно става да се носят предпазните средства или да се дистанцираме физически, защото то не е само предпазни средства, то може и с физическа дистанция. Т.е. ако седиме на голямо разстояние. Физическата дистанция понякога е абсолютно невъзможна. Може би не случайно шефа на Пирогов, професор Балтов, каза, че трябва да се обмисли сериозно задължителното носене на маски навсякъде. Споделяте ли едно такова мнение? Възможно ли е да живеем така? Аз смятам, че носенето на маски е важен противоепидемичен важна противоепидемична мярка, която хората трябва убедено да правят. Не може да ги задължим, т.е. може да се опитаме да ги задължим, но съм сигурен, че голяма част от тях няма да може да ги задължим ефективно. И затова много по-добрия вариант е хората убедено да знаят защо се носят маски. Така че има много, което може да се говори по темата. Маските нямат странични ефекти, които постоянно циркулират из Фейсбук. Доказани такива няма. Това, което има при маските, е намаляване с между 25 и 35%. Буквално преди една седмица излезе един обширен доклад в Канада. Първи автор негов, между другото, е българин, икономист от България, който работи в университета в Западна Канада, който показа, че ако хората носят маски масово, честотата на разпространение на вируса може да спадне до 30%, което значи една трета от случаите по-малко. Понеже заговорихте вие за такава прогноза, днес прочетох едни други данни, споделени са от декана на Стопанския факултет на Югозападния университет Преслав Димитров. Той прогнозира, че в следващите 1-2 месеца броя на заразените ежедневно България ще надскочи 1200 души на ден. Възможно ли е това при темпа на разпространение на заразата в момента? Възможно е, но колкото и да прогнозираме, ние не сме се срещали с този вирус преди, дори нямаме още една цяла година опит зад гърба си. Единственото, което може да правим е да правим екстраполации, т.е. да гледаме в близкото минало какво се е случило и да се опитваме да екстраполираме напред. Но това не винаги е възможно, защото това, което прави вируса, не е нещо различно. Той прави едно единствено нещо. Той заразява. Това, което е различно, е поведението на хората. Ако хората продължат по същият начин да правят абсолютно същото нещо, траекторията, т.е. хода на болестта ще бъде същата, но ако поради това, че хората се притеснят заради общия брой заразени, те променят поведението си, кривата може драматично да слезе надолу. Ако всички почнем да се дистанцираме и да носиме предпазни средства, вероятността кривата да продължи по този начин е минимална, т.е. със сигурност може да пречупиме кривата, но само ако като общност, като общество, промениме своето поведение.
кривата, ако погледнем назад, казвате да погледнем назад, преди няколко месеца беше една. Сега в момента е рязко нагоре. Донесохте ни едни графики, които така много притеснително изглеждат. Ако искате ги покажете към камерата, дано нашите камери са чувствителни и могат тези дребни графики да ги покажат. Това, което има на тези графики, може са ли да разкажете, в различните държави, кривата на разпространение на епидемичния процес е много разнообразна. Има държави, които след един пик много бързо успяват да свалят броя на заразените обратно към нулата. Това са в първата колона държави. Там са Австралия, там са Нова Зеландия. Втората колона са държави, които се справят също добре, но там малко повече случаи има. Вижте кривата, която е горната жълта крива, това е кривата на Китай. След първоначалният огромен пик, който те имаха, оттам насетне кривата е много ниско долу, защото те действат като общност. По различни причини, с различни мерки, но те действат като общност. И в третата крива са държави, между които на първо място е и България, другите са също там, и Албания, и Молдова. Държави, които се справят доста зле. Тук и щатите, между другото. Ние си приличаме по щатите по отношение на това, че кривата доста стръмничко върви нагоре на новозаразените. Това не са боледуващите, това са само новозаразените хора. И виждаме, че проблема не е във вируса. Вирусът е един и същи. Това, което е различно, са различното поведение в държавите, различните мерки, които се прилагат, различната степен на дисциплина, която има в тези държави. Например, Западна Европа е доста различна от Източна Европа по отношение на точно тези криви. Добре, оставяме графиките настрани и нека да говорим за това. Да, заболели има, но толкова опасен ли е вируса сега, колкото беше в началото? Тоест, отслабва ли той, ако така мога да се изразя популярно? Самият вирус се е променил относително малко, що се отнася до неговите най-съществени характеристики, свързани с това с какво той се прикрепва за нашето тяло и с какво той взаимодейства, за да може да се размножава. Това, което се промени в известна степен, е нашият имунен отговор към вируса. Постепенно се изгражда известен толеранс при част от хората, но много по-съществено и в този кратък период, който имахме, много по-значимо е ефекта, който има от това, че ние се научихме по-добре как да го лекуваме. В началото, помните италианските истории, които бяха в Северна Италия, там много хора бяха поставени на апаратна вентилация и много хора загинаха. Вече знаеме, че поставянето на апаратна вентилация трябва да е отложено максимално и имаме други мерки, които да прилагаме, например антикоагулантната терапия, противосъсирващата терапия, което много по-добре се справя с пациентите, така че те нямат нужда да стигат до апаратна вентилация. Така че научихме много неща, заради което вируса не е чак толкова опасен, колкото беше в началото на пандемията. Тоест, лечението е по-ефективно, така точно да кажем. Така. Но точно пък така. Лекарите все повече се заразяват. Има притеснителен брой заразени медици. Ако в началото, много добре си спомням, докато министър Ананиев беше здравен министър, той казваше: просто те не спазват мерките, които ние им предписваме. Сега не вярвам тези мерки да не се спазват. Каква е причината да се заразяват медиците? Вижте, има много причини. Те са най-разнообразни. Няма една единствена причина, че ще е лесно да я пахнем. Но дори в индустрията, която е издигнала в най-висока степен безопасността в религия, почти това е авиоиндустрията, и там се случва някой самолет да падне, и там се случва да се случи катастрофа, защото просто така се случва. Има и условия, които са естествени условия и не зависят изцяло от хората. Разбира се, има и човешка грешка, има и най-различни други фактори. Например, ако по някаква случайност, преглеждайки пациент, маската се свали от лицето, а този пациент е положителен, ще се получи зараза не защото не е спазена мярката, а просто защото така се случва. Тестовете сега са начина, по който се открива заразата. Това е единствения метод, по който се открива тази зараза. Личните лекари ще имат възможност да издават направления, но чухме и в новините, че те казват следното. Не бива да ни карат да правим тестове в кабинетите, защото това е много притеснително заради останалите пациенти. Къде, доктор Симидчиев, трябва да се правят тези тестове? В лабораториите или при личния лекар? Аз съм обнадежден заради два факта. Първото е, че се позволи на хората, които реално трябва да решават проблема, да могат да го решават с лабораторни методи, които са обективни. Второто е, че се появиха един нов клас тестове, които се наричат point of care тестове. Това са тестове, които могат да се прилагат буквално в кабинета и след 10-15 минути да има отговор. Такива тестове се надявам да се въведат и в България. Те вече на няколко места ги има, които позволяват с прецизността на PCR тест да се реши въпроса дали това е коронавирус или е грипен вирус. Съчетанието на няколко такива мерки може да доведе до това да може да управляваме епидемията много по-добре. Аз лично смятам, че там, където е възможно и безопасно да се взимат проби,
личните лекари могат сами да преценят те дали да го правят или не. Там, където това не може, те могат да издават направление за близката лаборатория и да се прави в лабораторията, защото самото пробовземане е голяма част от това теста да бъде позитивен или не. Тоест, пробовземането е важно и ако неопитен човек взима пробата, не винаги ще се получи положителен резултат. Така че е важно да се прави от хора, които имат желание да го правят и от хора, които имат опита да го направят. Така че много са условията. Аз съм привърженик на това хората да го правят с желание, а не защото някой ги задължава да го правят. Миналата седмица доцент Кунчев каза, че е възможно, ако хората, които са заразени, се увеличат, да се въведат ограничения, особено за хората над 65 годишна възраст. Смятате ли, че това е наложително, предвид това, че вече идва и есенно-зимния сезон, в който и други грипни вируси ще започнат да циркулират? Отзад напред ще започна. И това е, че ако ние спазваме мерките за коронавирус, и другите респираторни вируси, включително и грипа, ще бъдат по-малко, т.е. ще има по-малък риск и за другите респираторни вируси. Същевременно, понеже не само защото и аз съм в малко по-напреднала възраст, но смятам, че ако изолираме и ограничиме движението на възрастните хора, това е възрастова дискриминация. Ние трябва да ги пазиме, а не да ги ограничаваме. Това, което трябва да се случи, е хората да имат усещането, че когато контактуват с хронично болни или с възрастни хора, те трябва да бъдат особено така внимателни. Това е различно от това да ги ограничиме като движение. Може да се създадат времеви пояси, в които възрастните хора да имат предимство. Може да се създадат други пояси, в които по-младите да имат предимство при пазаруване, например, при ходене в градския транспорт и така нататък. Но не бива да се стига до ограничителни мерки, конкретни за определени групи, защото сама по себе си възрастта не е единственият рисков фактор. Хроничните заболявания също са такива. Има и по-млади хора, които са с хронични заболявания. Така че аз не съм толкова за ограничителните мерки. Мисля, че много интелигентно може да го направим. Вече имаме дигитални средства за управление на такива пандемични процеси. Това може да стане много добре и прецизно, а и хората могат да се пазят също сами. Поставянето на ваксини, особено за тези хора, които говорим, за рисковите групи, възрастните и хронично болните пациенти, е начин, по който до сега се предпазвахме от вируси. Съветвате ли хората да си поставят противогрипна ваксина? Сега е момента, в който това трябва да се направи. Точно така. Аз лично съветвам хората и аз самият съм си поставил противогрипна ваксина. Така че това е една ваксина, която ще извади един от играчите от респираторните вируси, ще го извади извън полето и няма да може да играе и той на терена, което ще улесни много и здравната ни система и индивидуално нас като хора, които се срещаме постоянно с боледуващи хора, а пък и индивидуално като човек, който боледува. За съжаление, нямаме ваксини за всичките респираторни вирози, всъщност имаме само за грипа. Така че от тази гледна точка можем само нея да използваме, за да намалиме рисковете си. Но това, което може да правим, и то важи за абсолютно всички респираторни вирусни заболявания, е физическото дистанциране, миенето на ръце и носенето на маски. За да бъдем още по-полезни на нашите зрители, нека да кажем как различавате вие първоначално, без да е направен теста, това, че един човек е болен от коронавирус, се е заразил с коронавирус и има грип, който познаваме до момента. Няма как да го разграничим. Има някои неща, които насочват в тази посока и увеличават вероятността или я намаляват, но не може да ги разграничим. Добре, ако човек има хрема, какво... Хремата може да е и при грип, хремата може да е и при коронавирусна инфекция. Това, което по-често се среща при грипа, е болките в мускулите. Това, което по-често се среща при коронавирусната инфекция, е загубата на обоняние. Така че това има такива неща, които се срещат по-често, но те не може да поставим диагнозата на базата на такива критерии. Трябва да имаме тестове и слава Богу, има тестове, които могат да разграничат. И смисълът на разграничаването не е друг, не е просто за да знаем кое е, а защото за грип имаме и ефективно лечение, имаме и ваксина. А за коронавируса нямаме, така че ако имаме грип, можем да знаем и да прилагаме съответно лечение, което е конкретно насочено към грипния вирус. Докато при коронавируса може да използваме поддържащото лечение. За всички тези инфекции обаче е важно да бъдат изолирани хората, за да не разпространяват инфекцията. И изолацията, когато не може да стане по друг начин, става с слагане на предпазни средства пред носа и устата, задължително и пред двете, защото това са двете места, от които вируса може да излезе.
Умората и главоболието, казват британски учени, могат да бъдат предвестник на това, че сме заболели от COVID-19. Да. Това така ли е? Така и е. Да обръщаме ли внимание, когато ни боли глава? Да бъдем по-внимателни, да се наблюдаваме? Това, така ли трябва да подхождаме? Това да се наблюдаваме и от време на време, когато се чувстваме неразположени, да си премеряме и температурата, са важни неща, които може да правиме. И когато установиме, че има данни, че има възпаление в организма ни, т.е. температурата е повишена, чувстваме се разкършени, има болки в мускулите, запушение носа или има загуба на обоняние, кашляме или кихаме, или ни сълзат очите. Това са все неща, които могат да ни насочат към това, че е добре да се затвориме вкъщи, за да не разпространяваме инфекцията. А ако има други притеснителни оплаквания, като затруднено дишане, сърцебиене твърде високо и така нататък, тогава трябва да потърсим лекар. В началото е добре да стане по телефона, пак казвам, за да не разпространяваме инфекция. И последно, много кратко, как се излекува толкова бързо Тръмп? При него бяха приложени един коктейл от няколко неща, всичките от които бяха тежка артилерия за лечение на коронавирусна инфекция, едното от които беше експериментален медикамент, до който никой друг няма достъп. От моя гледна точка като медик това беше неморално, защото той приложи лечение, което никой друг не може да приложи, но от гледна точка на медицинската наука се вижда, че това лечение, което прилича много на нещо, което у нас имаме, но не в този вариант, имаме нещо, което се нарича реконвалесцентна плазма. Там има антитела, които помагат да се убие вируса. Пасивното слагане на антитела помага хората, които са с по-тежко заболяване, да бъдат излекувани по-бързо. При него това се случи с изкуствени антитела. При обикновените хора може да се случи с естествените такива ударения от преболедуване. Тоест у нас може да се лекува, както американските лекари излекуваха Тръмп. Много ви благодаря за това гостуване. Останете с нас и след рекламите ще говорим за политик. Ще промени ли БСП поведението си като опозиция, след като вече е с новия национален съвет на партията? За това сега ще говорим с Ирена Анастасова, която е заместник-председател на БСП и ще отговаря за публичните политики. Здравейте и добре дошла при нас. Здравейте. Направихте правителство в сянка. Вие в него в съвета по образование ли ще бъдете? И каква е целта на тези съвети, които създадохте? Още когато си говорихме за това, беше ясно, че вие журналистите така ще го интерпретирате, правителство в сянка. Всъщност ние нямаме претенцията това да е правителство в сянка. Такива съвети по различни проблеми и по различни секторни политики в БСП имаше и досега. Но те не бяха структурирани точно съответно на въпрос на министерства, както го направихме сега. Така че това не е правителство в сянка, но при всички случаи тези съвети са органи на партията, които обединяват усилията не само на експерти в дадена област и членове на партията, а на хора, които са експерти в дадена област и искат да помогнат. Ще си отглеждате министри с една дума, така ли? Ами аз не го възприемам така. Не само аз. Не бива така да го възприемаме. Тоест, не бива да, ако обявим, защото ние в събота или неделя ще имаме следващо заседание на Националния съвет, където трябва вече поименно да определим състава, председателите на съветите и техния състав, не бива да възприемаме това като че някой, който примерно сега ще бъде председател на съвета, видите ли, това задължително е бъдеш министър в евентуално наше управление. Не е така. Вие ще отговаряте за публичните политики, това гарантирано е така и това е вашата сфера. Тя включва ли поведението, което левицата трябва да има, например, към протеста? Отношението към протеста, отношението към случващото се на улицата? На този етап... Честно да ви кажа, не знам как да ви отговоря, в смисъл, че протеста издига предимно политически искания. И предимно искания да кажем за реформа в правната система, за свобода в медиите, за нови регулаторни механизми в държавата. Протеста иска оставка, това, така, което искате и вие. Точно така. И ако разсъждаваме от гледна точка на това, че секторните политики, тук включваме всичко, тук включваме политики в сферата на образованието, на здравеопазването, на социалните дейности, на финансите и така нататък. Ако този протест и така
идеите на хората, които участват в този протест, отразяват такъв тип политики, да, ще се занимаваме и с това. Но аз мисля, че по-скоро дейността, моята дейност трябва да бъде насочена именно в секторните политики и в изработване на основните тези и основните идеи, които ние ще имаме, които ще представим на българските граждани при едни предсрочни или редовни парламентарни избори. Така или иначе, това, което представяте пред избирателите, е видно в парламента. Така е. А в момента сякаш изглежда, че БСП абдикира от законодателната дейност. Вие демонстрирате незачитане на Народното събрание като легитимност, защото казвате, Народното събрание няма доверие, ние също нямаме доверие и някак си това всичкото се превръща като в параграф 22. Хем сте в Народното събрание, хем искате то да се разпусне. Ние сме казали защо сме в Народното събрание, ясно и отчетливо. Ние следим особено изкъсо процесите, които се случват с изборното законодателство. Ние не се регистрираме. Ние сутрин не влизаме в залата и не се регистрираме, така че ние не формираме кворум. А иначе тезата ни, че това Народно събрание е делегитимирана, вижте, дори не е необходимо това да е наша теза. Това се вижда от всички в страната. Искам да ви кажа, че е цяло изпитание понякога, говоря като народен представител, цяло изпитание понякога да слушаме нарушения на всякакви принципи, нарушения на закони в Народното събрание, прескачане на правила. Това наистина е делегитимирано Народно събрание. Но факта, че ние сме там, по никакъв начин не го легитимира. Ние знаете, че в 3 години и половина, откакто сме в Народното събрание, този мандат става дума, ние имахме месеци наред, които не бяхме в залата. И се видя, че без подкрепата на гражданите, които в момента са по улиците, използвайки всички парламентарни способи, ние не можем да свалим правителството. Затова ние в момента подкрепяме и протестите, защото наистина трябва да бъде свалено това правителство. Но не сте сред протестиращите. Напротив. Значи не сте вътре в парламента, там сте, но не се регистрирате. Подкрепяте протеста, но не ви виждаме като персонално вас, напротив, хора от парламентарната ви група. Не ви виждаме. Къде бяхте за последно? Аз трябва да ви кажа, че последния път бях преди една седмица, може би. Лично говоря, в лично качество. Но ние всяка вечер имаме колеги, които са на протест. Става дума за колеги от парламентарната група. Имаме колеги, които не са пропуснали нито една вечер от протестите. И ние още първоначално, в първия ден на протеста, ние бяхме там цялата парламентарна група, включително и председателя на групата госпожа Нинова. Това така, решение на вашата парламентарна група ли е? Решение на по-широко национално ниво ли е да участвате в протестите? Да, това е решение на Националния съвет да участваме в протестите, да подкрепим исканията на хората. Така ясно заявено за първи път го чувам аз лично, че вие участвате и подкрепяте. Иначе подкрепа на думи я чуваме всеки ден. Но това, че участвате... Участваме. Добре, бих искала по-ясно това да бъде заявено, за да можем да разберем вие реална истинска опозиция ли сте? Или по някакъв начин стоите в парламента, за да се завърши този мандат, въпреки че искате тази оставка? Това е новата опорна точка ли? Не, напротив, моля ви. Звучи някак си по друг начин, казано от вас опорна точка. Да, искам да ви кажа, че не мисля, че българските граждани не са разбрали, че ние сме истинска опозиция. Искам да ви кажа, като човек, който не е изкушен от политиката и като човек, който се занимава с политика последните 3 години, ние сме направили в парламентарна зала и невъзможното. Всички парламентарни механизми сме използвали. И ние наистина сме единствената опозиция, която последователно от първия ден в този парламент е срещу това управление. Доказали сме го с 5 вота на недоверие. Знаете ли, Елена Йончева прочетох днес, че е казала, че ако бяхте истинска опозиция, щяхте да развеете и Корнелия Нинова щеше да развее резолюцията на Европейския парламент като знаме. Защо ние имаме позиция на Националния съвет по този въпрос и тя е от неделя? Ние подкрепяме резолюцията, така както я подкрепиха. Във всичките ли части? Не, във всичките и части ние не подкрепяме допълненията, които бяха направени в частта за Истанбулската конвенция и за Омо и Линден. И ние го казахме в позиция на Националния съвет.
Това е партийната позиция. Добре, подкрепяте резолюцията. Да си представим, че има едни предсрочни избори или редовни избори, в които правителството на Бойко Борисов си отива, идва друго правителство. Смятате ли, че тази резолюция, така приета във всичките й части, няма да попречи на едно следващо управление с това да се представи с друго лице пред Европейския парламент? Зависи. Не мислите ли, че някои от частите в тази резолюция бяха написани и включени само заради това да делегитимират, за да демонстрират това, че Европейския парламент не приема това правителство? Лично аз не мисля така. Мисля, че резолюцията е достатъчно сериозна и в първата си част, когато говори за правовия ред в държавата, за отстояване на човешките права, за свободата на словото и така нататък, това са тези, които не са тези на Брюксел. Това са тези, които са на повечето български граждани. И няма разминаване. Ако на базата на тази резолюция бъдат спрени европейските фондове или европейското финансиране за някои от секторните политики, не мисля, че това ще се случи, ако следващото управление, което и да е то, работи активно за преодоляване на това, което е посочено в първата част на тази резолюция. Ако наистина това работи за правов ред, ако наистина преодолява постепенно и последователно всички корупционни практики, мисля, че това ще се види в Брюксел. Вие разчитате следващото управление да пресече всичките тези проблеми, но ако европейските фондове бъдат спрени сега, смятате ли, че едно следващо управление ще има бързината и ще употреби усилия ефективни, за да може да върне европейските средства за България? Смятам, че трябва да направи всичко възможно. А дали това ще се случи, ще зависи от компетенциите му, от възможностите му и от волята му да го направи. Какво ще прави БСП от тук нататък? Казахте, че сте изразходвали абсолютно всички парламентарни средства, но все пак оставате в парламента, независимо дали го искате или не. Парламента продължава да работи в условия на пандемия, протести, икономическа криза. Няма как да избягате от приемането на бюджета за 2021 година. Това би било безотговорно, ако го направите. Ние подготвяме алтернативен бюджет, както сме правили последните 3 години. И наистина трябва да внимаваме много какво се случва с бюджета на държавата, за да разсея всякакви спекулации с това защо сме в парламента. По времето, когато бяха прекия избор за председател в партията, бяха направени много срещи в цялата страна. И един от въпросите, които госпожа Нинова задаваше на тези срещи, беше: кажете да излезем ли от парламента или не на нашите членове. Какво казвате? Искам да ви кажа, че в масовия случай, включително на места, и аз бях изненадана, хората казаха не. Вие вече бяхте 3 месеца, помните, когато излязахме от парламента и какво се случи? Нищо. Така че ние не сме го направили този път само така стиковайки мненията помежду си, а попитахме цялата партия. И за това сме там. И виждаме нашия престой в парламента точно за такива съществени и важни въпроси, като бюджета, като изборното законодателство, което е много важно и което, за съжаление, процесите не се развиват в позитивна посока, позитивна от наша гледна точка. Така че за това сме там. Правителството предложи и анонсира, че ще увеличи парите за здравеопазване. Анонсират се увеличение на заплати на учителите. Анонсира се преизчисление на пенсиите. Това са все леви мерки. В този смисъл, в тази част, ако те бъдат предложени така, както сега говорим за тях, вие ще подкрепите ли тази част на бюджета? Ще разговаряме. Това не мога, тук не става дума за лични мнения. Ние много детайлно ще го обсъдим, защото, вижте, ето това не разбирам. Като казахте, че ще се отпускат средства за увеличение на учителските заплати, не само това, ще се отпускат, както чувам по медиите, средства за всеки един родител, за всяко едно дете от 1 до 12 клас, като помощ в началото на учебната година. Вижте абсурда. Това понеже ми е лична битка. Аз 3 години се бия във всеки бюджет да се отпуснат тези средства не просто за всички, а само за децата от начален етап. И непрекъснато се обясняваше как няма пари, как това е популистко, а това са едни 30 милиона за начален етап. Значи ние имаме милиарди,
сега теглим заеми и сега изведнъж всичко това може да се случи. Но до сега, понеже го говореше опозицията, няма как да стане. Добре, тоест, ще ви това поканим... Това е купуване на гласове, госпожо Обретено. Купуване на гласове. Ще ви поканим по-детайлно за тези теми, свързани с младите хора и с образованието и отпусканите да, средства там. Сърцето. Благодаря ви. Така се разделяме. Останете с БНТ и играта Последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип.